Здравейте! Днес в това видео ще разгледаме какви са намеренията на човека, от който се интересувате към вас. Тук е обща енергия, затова знаете, че не всичко, което чуете, ще се отнася за вас. Интуитивно ще си оцеете, вярвам, това, което за вас е в полза. Така, първо, за да се ориентирате, както обикновено правя, доколко ще отговаря за вас видеото, да погледнем кой е този човек, от който вие се интересувате, какви са неговите намерения и спрямо това тук, което чуете, ще разберете доколко се отнася за вашия човек и доколко ще се отнася, разбира се, това четене за вас. Кой е този човек, от който се интересувате, в каква енергия го намираме? Доста така интересно. Намираме го този човек в момент на трансформация или в момент на завършване на някакъв цикъл в живота му. Това е решение, което е на прага да вземе или вече е взел или взела, да приключи някакъв цикъл и да се стабилизира към нещо ново, да влезе в нов етап от живота си, или пък прави трансформация от нещо, което е било до тук, към нещо ново. Така, човек с доста силна енергия. Тук излиза така император е магиосника, но в тези карти магиосника всъщност е магиосница. Така че тук без значение дали се интересувате от мъж или от жена. Така. Всъщност ще го прочита така. За тези, които се интересуват от мъж, това е човек в енергията на императора. Този император е доста вгледан навътре в себе си и в този етап на завършване или трансформация на нещо старо към нещо ново, така доста се е концентрирал навътре в себе си, за да получи яснота как да продължи напред. Ако вие се интересувате от жена, то тя е в енергията на магиосника. Това е жена, която така има дарби, жена, която вижда зад привидностите, жена, която знае как да работи с енергията така, че да завърши този цикъл в живота и който приключва, да направи нужната трансформация към едно ново стабилно начало. Тя знае, че е във важен етап от живота си, където е ключово именно да използва знанията и дарбите, които има в този момент, на този етап от живота и който е важен. Така, сега, какви са намеренията на този човек към вас? На фона на това, че виждайки го всъщност, че е в период на завършек, трансформация, избор за ново начало, някаква стабилност в живота си, нали, към нещо ново поема и то с намерения за реални действия, стъпки. Така. Но към вас. Излиза същата карта. Така, какви са намеренията за вътрешно балансиране, захващане на контрола и придвижването напред? Тоест, вътрешно събиране и балансиране, концентриране, тази енергия се така впряга с намерение и воля напред към реално действие, комуникация. Тук е подкрепено с доста енергия по магиосника, с знание как да се ръководят енергийните процеси и как точно да се случи това. Намеренията са да се използва интуицията, дълбокото знание, работата с енергия. Или това може да е съзнателно, може човека да го прави и подсъзнателно, просто да знае как да прилага енергията си, как да я впряга в това, което иска по колесницата, да се придвижи напред. Тоест този човек има желание да се придвижи напред, да използва знанията, уменията си, силата, да се придвижи напред към действие. За ето това пак отново за тази карта, ново стабилно начало в живота си. Намеренията, тук питаме към вас, да се балансира, да впрегне знанията, силите, уменията си, които има,
за да дойде към вас с някаква яснота в реалността как да се случат определени неща, които досега не е имало яснота или не е можело. Има намерение да напусне, да излезе от нещо, значи, ако тук вие може за някой от вас да не сте имали комуникация в момента, сега излезете от така една болезнена комуникация или липсата на такава въобще, нали. В момента, ако не комуникирате, да се излезе от тази ситуация, която е нараняваща и да се дойде с определени думи, разговор, действия, намерения към вас с вече нещо, което в реалността да се покаже като реални стъпки и намерения, нали, какво би искал в реалността. Колелото на съдбата говори, че това наистина е ключов период за този човек, а вероятно и за вас, и че той осъзнава, че може да завърти колелото на, така, на шанса, който му се дава колелото на съдбата, да се хване, да се събере, да се придвижи напред с нещо реално към вас, защото ситуацията на дистанция, на бедност в отношенията, на прекъсване на комуникация или много оскъдна такава, не е удовлетворяваща. И от това нещо човека иска да излезе и да завърти колелото на съдбата към какво? В тези отношения към стабилност. Да се излезе от някаква така ситуация, в която имало вътрешно противоречие между вас, неяснота, да има някакво осъзнаване, да има да има някакъв разговор между вас, който да внесе яснота. Тук по кулата нещо се е случило, което е било разтърсващо и човекът се опитва да се стабилизира и да има баланс в комуникацията, т.е. да се балансира тази ситуация, тези отношения. Това е всъщност неговите намерения. Всъщност сега ще ги формулирам по-кратко и ясно от това, което картите дотук показаха. Човека ще използва знанията, уменията, които има, енергията, която има, да я впрегне, да дойде към вас след труден, разтърсващ период, който иска да приключи в неговия живот, а може би и във вашите отношения, да донесе някаква яснота и стабилност, да напусне тази отчужденост, тази дистанция, да завърти колелото на съдбата така, че да излезе от вътрешните противоречия, които има поради тази ситуация, които може да имате и заедно. Тази неяснота, която има между вас, да се проясни по някакъв начин и да се стабилизират отношенията, комуникацията, да има възстановяване на баланса, даване и получаване на обмена между вас. Това са намеренията. Да се изговори нещо, което е така водещо до илюзии, до неясноти. По дявола тук има тежка енергия, има вмешателство между вас, при някой от вас. Това, при други е много силна така енергия, която ви привлича един към друг. Тази енергия може да ви вкарва така в определени илюзии, да не може да видите ясно ситуацията, затова човека смята да дойде и да се изясни тази ситуация. Ако има трудности, предизвикателства, вмешателства тук, да се работи върху това, да се постигне някаква хармония и така адекватно общуване, обмен между вас, защото в момента ситуацията е такава, че или е нарушен, или е блокиран между вас потока, комуникацията.
Хайде да видим финално. И това, което тук ще се случи, което той или тя ще направи като намерение с това, което има като намерение с това да дойде и да се изясни ситуация. Между вас това ще бъде поставяне на едно ново начало, което ще а, бъде нужно време, търпение, любов, упоритост, докато даде плодовете, които искате, резултатите, които искате, но картите казват, че ако това се направи, има потенциал наистина да се с търпение да се достигне до едни добри резултати за замени в вашата реалност, като комуникация, като отношение, като стабилност, като реализация в житейски план. Пожелавам ви от сърце да бъде така и ви благодаря за това, че бяхме заедно в този канал, в енергията, в този момент на това четене.